Аз съм Александър Мачев и днес ще ви представя най-новата си оферта в центъра на София. Това е бърза обиколка, така че елате с мен. Започваме директно от нашия прекрасен хол на този апартамент от 190 квадратни метра. Тук си слагате краката, пиете си кафенце, играете покер, дама, не знам какво. Трапезната част. Всичко е чисто ново. Трапезната част води към кухнята, естествено, която има толкова много плот да си режете, да си готвите, да си биете децата. Сензорно осветление, разбира се, няма как. Преминаваме и насам. Скрита тоалетна. Кой няма скрита тоалетна в неговия апартамент? Който няма скрита тоалетна, какво правиш? Какво правиш? Първата спалня. Първата спалня на нашия апартамент е страшно голяма. Гледайте какво се случва. Телевизори, легла, гардероб. Нямам идея как се отваря. Баня с тоалетна. Прекрасна баня с тоалетна, колкото банята с тоалетна на твоя малък апартамент. Втора гигантска спалня. Този апартамент се намира в центъра на София. Идва с 2 паркоместа и една цена от... Пак бъркаме цената. Цената е 690 000 евро. Чакам те за оглед. Чао!